Сега следва разговор с Николай Василев за икономическите последици от санкциите срещу Русия, но преди това да чуем какво каза президентът на САЩ Байден. Последната атака на Путин срещу Украйна беше преднамерена и напълно непровокирана. Той отхвърли многократните усилия за дипломация. Той смяташе, че Западът и НАТО няма да отговорят и си мислеше, че може да раздели нашата нация и Европа. Но Путин сгреши. Готови сме. Ние бяхме и оставаме единни. Присъединяваме се към европейските ни съюзници, за да намерим и конфискуваме техните яхти, луксозни апартаменти и частни самолети. Идваме за вашите незаконно придобити печалби. В студиото е Николай Василев. Здравейте! Здравейте! В един от предишните разговори, когато говорихме за бюджета, за рисковете, за предизвикателствата пред него, избрахте няколко неща. Едно от първите неща, или първото всъщност, което казахте, е ако има война. И сега, понеже война има, това много рисковано ли за изпълнението на нашия бюджет и защо за начина, по който ще живеем? Госпожо Ризова, ако погледнете всичките ми интервюта на тема бюджет, които са двуцифрен брой за последните години, обикновено повтарям пет неща, почти в един и същи порядък. България имаше безметежни света последни години, но в световната история има и кризи и проблеми. И тогава изброявах следните пет неща. Винаги започвах с думата война, като първите години се извинявах за тази грозна дума. От днес вече няма нужда човек да се извинява. На второ място казвах природно бедствие, бежанска вълна или мигрантска някаква световна рецесия и пандемия, която си тече. А всички тези неща, ако дойдат едновременно? И моята теза през цялото време за бюджетната политика беше следната. Ние разчитаме на едно късогледо, разчитаме на едно розово бъдеще, че няма да има абсолютно никаква криза и дори в тези розови времена харчим рекордно, според мен прахоснически, и допускаме дефицити, които са най-високи в последните десетилетия. Казвате харчим. Да. За какво харчим прахоснически? Дайте един, кажете за няколко харча, които са прахоснически от ваша гледна точка. Няма да можем сега в това кратко предаване. Едно, две неща кажете. За всичко. Всички пера. Бюджета за тази година се очертава с 20 и няколко милиарда по-голям, по мои сметки с 24, в края на годината ще теглим чертата, отколкото бюджета за недалечната предпандемийна 19-та година. 24 милиарда повече. Ако попитаме с колко милиарда ще бъдем по-щастливи като население в края на тая година, мисля, че няма да е така. Тоест, моята теза е, че в добри години